7 април, неделя, време за църква, хранилище, убежище, приют. За това се мисля днес и всъщност приют, опование, закрива, които ни дава църквата. Седмицата, която е като помещение, която е като някакъв вид простор, но простор за сигурност. Нещо като заслон. Седмицата могат да бъдат това за нас. Единият вариант е, разбира се, да бъдат нещо като склад или затвор дори за това, което не обичаме. Склад за това, което не обичаме и съответно да е затвор от гледна точка на това, което обичаме, което ни е скъпо, което ни е нужно. Има, разбира се, и нещо позитивно, и това позитивно е, че можем да го превърнем в любимия си кабинет или работна стая, или място за работа, място за разходки за някой от нас, място сред природата за някой от нас. И така, подслон, заслон, приют, място, на което се чувстваш добре, това може да бъде седмицата. И съответно, днешния ден имаме неделя, имаме и 7. Това какво означава? Свят приют, например, или осветено убежище. Точно каквото е църквата. Църквата като помещение. Мястото при алтара. Например, кой се чувства добре при алтара? Най-вероятно тези, които имат нужда да служат, или тези, които са свикнали да служат. Онзи, който си е близък със свещеника, вероятно ще търси начин да бъде близо до алтара. Онзи, който се чувства неуютно, некомфортно, чувства се виновен или гневен или неподходящ, най-вероятно ще търси място по-близко до изхода, нали? Случва ви се, не се чувствате много постили, не се чувствате много пречистени, обаче все пак искате да стигнете до църквата, не ви е приятно да се бутате напред, най-вероятно сте дошли след всички. Къде оставате? Оставате там някъде, след входа на храма, нали? Близо. Постоявате малко, казвате си молитвата, или някои казват молитвичката, палите по една свещ, оставяте и си заминавате, нали? Не смятате да оставате на цялата църковна служба, най-вероятно. И така, седмицата би следвало да бъде място, което да наречем пристан. За какво е пристан? Помислете си, ако вземете друга метафора, или ако я вземем заедно по-точно, лодка, плътноходка или кораб. Пристан. Значи има време, в което си неподвижен, или си на суша, има време, което си на вода. Има време, което си в залива, има време, в което отплаваш в открито море. И така, оставаш на котва, имаш нужда да се разходиш, да починеш, ако щете, може би има някакъв вид смени, които трябва да бъдат направени, или да бъде презаредено нещо, някакъв вид гориво, или пък нужни суровини, кой знае, може би храна. Нещо трябва да бъде махнато или освободено. Вероятно има пътници, които трябва да се качат. Може би има стока, багаж. Ако приемем, че кораба е смесен, и ние се нуждаем в своя живот от такъв тип пристан. Ние се нуждаем от време, което може би просто не трябва да плаваме, защото не се чувстваме добре, или защото искаме да възстановим силите си или връзката с земята. Не знам дали сте спали в кораб или на яхта, на някакъв вид плътноходка. Говоря да пренощувате там. Различно е, нали? Да живееш, тези от вас, които са спали. Различно от това да спиш на сушата. Много е различно. Има разлика също така да спиш в открито море и да спиш докато плавателния съд е на пристанище. В някаква марина или там, където е. Мисля си за трудните седмици, месеци, изпитанията и как ние всички се нуждаем от време да останем със себе си и време да отделим на това, което е нужно. Когато се чувстваме разколебани, много ни е важно да се приютим в това, което обичаме. Може да любим книга, може да любим музика, някакво добро настроение, молитви, мисли. Не си помислих за това как, ето, например, собствените ми рубрики, емисии. Нали, аз съм някакъв вид радио проповядващ или радио излъчващ, радиофилософ. Говоря си в ефир. Хем си разсъждавам сам, хем все пак и някакъв смисъл, проповядвам някакъв вид философия, споделям я, обучавам. За мен това само по себе си е ефир. И това, което казват, например, пианистите или концертиращите майстори, цигуари или китаристи, за тях най-скъпото време е времето, в което влязат в музиката.
they get plugged in. Спомните ли си? Всъщност, plugged, unplugged, да се включиш в, например, усилвател. Това е твоето време, да се включиш в китарата, да се включиш в импровизацията. Мнозина казват, музиката ме спасява от музикантите. Тези, които пък са планинари, например, те казват, мен планината ме спасява. Хората, които обичат природата, казват, ако не се разходим, е зле. Пушачите ги спасява цигарата, кафеджиите или хората, които обичат кафето, кафето ги спасява. И така, ние имаме различни неща, които ни спасяват. Ето, някой ги спасява дрелката, чукчето. Може да кажеш резултата, но всеки, който обича да върши нещо, знае, че повече го вълнува да е в процеса, отколкото резултата от процеса. И така, намерете си пристана, създайте си буквално като пристан, като приют, онова, което ви е нужно. Направете си пристанище, направете си заслон от това, което обичате. Може да е работата ви, може да е почивката ви, може да е разговор, може да е разговор с любим човек. Ето за мен системните разговори винаги са били утеха, упование. Дори когато съм работил като общ работник или съм слагал плочки, или съм използвал дори хилтита или там някакви бош, няма значение. За мен разговорите, общуването са били ключови. Групата. Това е някаква шпатулка, с която заравняваме, нали? При нас ремонтите не спират. Но ето това, да си намериш това, което на теб ти е скъпо. За някой е скъпо непрекъснато да си хрускат нещо, да си пиват, да си похапват сладки приказки. Нещата, които обичате. Направете си заслон от тях. Спомните ли си Мечо Пухас? Често се сещам за хапване, пиване и компания за новата песен. Да похапнем, да се почерпим, да си поговорим, нали? Да имаш компания за новата песен. Защо? Каква е тази нова песен? Ами, да си тананикаме, нали? Ето такива неща. Ето, ние имаме църква, но ако обичаш църквата и църквата ти е близка, църквата е място, на което бързаш да се скриеш от светския свят. Не знам дали сте били в такова състояние. Аз, понеже явно имам освен общественици, говорители, предци, имам и свещеници. Имало е време, в което наистина бързам да се скрия в църквата, защото в църквата ми е скъпо. При свещите ми е скъпо, при отара, при иконите ми е скъпо. Не знам дали при вас е било така. Скъпи са ми били, разбира се, и приключенските книги. Да летиш, да пътуваш. Жул Верн, гравюри, графики, изображения, невъзможното. Такъв тип убежище съм имал също. Не знам за вас как е. Аз ви давам личните си истории не само за да съм най-важния в света и да си бъде скъп, нали? Да се опивам от собствения си глас и разсъждения. По-скоро се опитвам да ви помогна вие да се разтърсите във вашия свят. За вашите приключения. Може би сте си играли на нещо. Войници. Строили ли сте къщички или фортове? Играли ли сте си на кукли? Правили ли сте си индивидуално пространство, въображаемо пространство? Ето вижте сега децата как изчезват в игрите. Може би и вие сте изчезвали в игрите. Преди електронните игри имаше реални игри. Ние си строяхме неща. Може да си издълбаеш нещо или да си изкопаеш нещо. Някои от нас сме си правили къщички от одеяла, столове, крил си се под леглото, правил си си под масата, специално пространство. Ето за това говоря, за такъв тип седмица. И седмица съответно. Седмицата може да бъде излишно укрепление, може да бъде иллюзорна къщичка, като палатка в стаята, например, в спалнята. Вместо да си оправиш леглата, си опъваш чершафите и живееш по тях. Носиш си храна, пускаш си лампичка, четеш си. Буквално като в живота, нали, има такива иллюзорни палатки, които не са особено хигиенични. Денят преваля, не си си научил уроците или не си си изпълнил задълженията, не си си измил и скъпал. След време няма да се избръснал или там каквото. Кола маскира. Но ето, мисля, че всички се нуждаем от нещо такова. Особено в по-студени дни, по-прихлупени или в които има лошо настроение. В които сме загубили нещо или си спомняме за загубата на нещо и някого. Ние се нуждаем от такъв тип подслон. Ето камбаните, които чувате или които аз чувам и този синтезатор, електронната музика или пък нещо много специално. Ако щете семплите. Семпъл означава проба и би то не е записано някакъв вид устройство или инструмент. Това също може да е пристан. Тези, които обичат да рисуват за тях боята, платното, това е тяхното убежище. И знаете, ако някой обича нещо,
и го прави, другите после чувстват, че им харесва и те намират подслон в това, което автора е намерил подслон. Мисля си, че можем да го използваме като метафора за живота си и да си създадем една къщичка в къщичката. Свят в света. Ежедневие в ежедневие. Неделя в неделята. Понеделник в понеделник. Това да е принципно вашето състояние. За мен това много работи и виждам, че за хората, които обичам, много работи. Работи и за хора, на които много се възхищавам. Включително за милионери, милиардери. Не мога да сетя за страшно голямо количество милиардери, на които се възхищавам, но със сигурност сред хората, които харесвам, има милионери достатъчно, и с които изповядваме сходни идеи, нека да кажем. Вие си намерете за вас това, което върши работа, надявам се да го направите. И така, ще има изпитания, време изпитания. Помислете си, собствените ви мисли, ако са лоши, те са лошо място, на което не искате да бъдете. Лошите разговори, лошата компания. Но ако са добри мисли, ако е добър обмен, добър разговор, добри ритуали, това е нещо фантастично. Ето вижте как кафенетата се превърнаха в новите църкви. Тези много специални кафенетата. Те всъщност са били и преди, но в България това е нещо, което иде с времето. Уютни, красиви, има книги вътре, има нещо невероятно. Те са като библиотеки, те са като хотел. Там има интернет, чувстваш се добре, отваряш си компютърчето, особено ако имаш нещо хубаво, примерно някой MacBook Air-че или някакъв таблет или любимия си iPhone. Окей, или някакъв друг вид устройство и потъваш там. Защо? Това си е твоя свят, това си е твоята каюта, това е твоята капсула и там правиш нещо, което ти е любимо. Това си е твоята социална мрежа, твоите канали, за които си абониран. Мислете за тези неща, но как да го използваме? Осветете пространството си. Направете едновременно място, на което да се скриете. Имате нужда от това, всеки от нас има нужда от тази сигурност. Понякога духовно искаме да оцелем, емоционално искаме да оцелем. Но и като си съберете силите, започнете да правите хубави неща за другите. Излезте малко в градината, свършете малко работа, напишете на някого нещо, свършете малко работа, опитайте се да помогнете на други. И така, някои дни ще са ви силни, ще са добри, ще са слънчеви, ще чувствате силна подкрепа от околния свят. Друг път не. Не е проблем. Тетрадките са това, работните книги са това. 7 април. Петицата. Петицата е точно това, което си казваш. Някои имаме да обменяме с фантастични светове, с фентази. Имаме нужда да фантазираме, да се отдадем на въображението си. Ние се крием във въображаеми светове. Не случайно станаха такива бестселери, Властелина на пръстените и после много по-късните, Хари Потър или други вълшебни книги, вълшебни сериали, ако щете. Чувам последните години и забелязвам, че Игра на тронове, например, място, на което много хора се крият. Историите на Марвел също. Направете си вашето място. И естествено, опитайте се оттам да служите. Сетете се за хората, които са били пастори и в последствие са станали проповедници и тръгнали се в светския свят, например, както Максуел, Джим Ром, децата на пасторите, които казват, абе, то е много хубаво в църквата, ама дай да тръгна, choir boys, Геше Майкъл, например, свещениците, учелниците, които в един момент оставят дрехите на монаси или на свещеници и казват, абе, дай да се грижим за земята. Молитвата е супер, ама време е за мутика. Апостолите. Имаше време, в което стояхме с Сина Божий и се хранихме на Негова трапеза, но сега е време ние да се грижим за градините и ние да организираме трапези. Седмицата и петицата, единица и четворка. Трудни дни, лесни дни. Труден свят, лесен свят. Добър ден, лош ден. Добро обкръжение, лошо обкръжение. Тази единица и четворка винаги ще ни напомнят за това от гледна точка на единицата и четворката. Да си намериш вътрешния празник е важно. Вътрешна закрила, вътрешен празник, прославата, възхвалата са ти важни също. Ето по-екзалтирания звук, например, в си бемол мажор. По-екзалтирания звук, който ти напомня, че всъщност твоята задача не е просто да оцелееш, не е просто да не бъдеш в апатия или депресия. Твоята задача е да славиш света си. Не просто да бъдеш спокойно благодарен, въпреки че това е фантастично. Да се отпуснеш в лоното на реалността. Да си благодарен за този изкуд на тази безкрайно щедра и щадяща реалност. Това е велико. Ако можеш обаче да преживееш екзалтация, да отидеш от другата страна, да намериш кулминацията,
да възхваляваш не само Твореца. Твореца е велико да го възхваляваш. Да възхваляваш и творението. Е, това е нещо, на което можеш да се посветиш, нали? Но изисква повече сили. Дори да биеш камбаната, нали? Ще се поизпотиш. Не знам дали сте виждали, има и хора, които бият камбаните, те почти подскачат, нали? Въжетата ги дърпат. Ако не знаете какво имам предвид, пуснете си в интернет, потърсете камбанен звън. Има даже цели канали, които са посветени само на камбаните. Има хора, които пътуват по света, за да записват камбани. Може би сте виждали забавни картини. Някаква дребна фигура на възрастен човек и жена, която трябва да бие камбаната, или на някой отец, или на млад човек. Или пък на много възрастен, понякога камбаните са грандиозни. А телцето на човека е нищожно и трагикомично. И все пак, човека има нужда да слави, ако щете дори собствения си дух. И така, говорим си за седмицата, говорим си за неделята и разбира се за силата на запазването, съхраняване на това, което е добро и разбира се преминаването на следващото ниво. Спомняте ли си, говорихме тази седмица, имаш система или за издигане, или за пропадане. Или имаш системна дисциплина за въздигане или за проваляне. Създайте си системата, която ви е нужна. Запазете във вас свещения. Аз, красивия, любящия, мощния, нужния на света, щедрия, великодушния, онзи, който възхвалява. Разбира се, пазете се от другия или пък ограничете въздействието му. Може би понякога ще имате нужда да се усетите като злодей в мрачната си кирия или барлога или в леговище. Може би имате нужда все още да покроите малко зли планове. Но пък нека да е вместо един месец, една минута. Усмихнете се на този злобей във вас. Pinky and the Brain. В черната инверсия. И минете нататък. Сега, преди да премина към припомнянето на датите за тази седмица, искам да ви припомня нещо. Защо въздействаме на околния си свят? Защото искаме да стане по-добър, нали? Най-често е по-добър за нас. А когато ни е грижа за още някого, ние се опитваме този свят да стане по-добър и за околните. Например, искаш не само ти да си добре, искаш децата да си ти добре. Не искаш само ти да си добре, искаш и родителите ти да хванат нещо от това, което си научил. Може би искаш да споделиш нещо с приятели. Например, любима песен или намерил си фантастична торта или някакво капучино или кой знае някакво кафе, нали? Ние всички имаме нужда да споделим нещо, което ценим с някого други. Понякога книгата, която сме открили, или автор, или изпълнител, ние искаме да го споделим с другите. Нали? Някой е намерил Господ, някой е намерил Твореца, някой е намерил фантастична свещена книга и е казал, не всички трябва да узнаем за това. Струва си, нали? Ето за това въздействаме на системата. И така, помислете си, ние всички проучваме света и намираме някакъв по-хубав свят. За пустинята си говорихме преди време. Ние живеем в някаква пустиня. Един ден намираме оазис. Искаме този оазис да не е само за нас. Има едно време, в което искаме да е само за нас. Обаче се включва и ще друсте един ден и си казваме, не, трябва и другите да научат за това. Нали? Откриваш някаква велика мелодия и казваш, ама трябва и другите да чуят. Или измисляш някакъв супер текст и казваш, това трябва да го чуят и другите. И се разкрепостяваш. Нали? Има си време за теб, дори да откриеш съвършения хотел или съвършената спа, или кой знае какво един ден казваш, абе това трябва да го видят и други. Поне с снимки трябва да им го покажа или с разкази. И така, ние учим неща, ние проверяваме неща, но после, след като преработим това нещо, ние искаме да въздействаме на тази среда. Искаме да й помогнем. В църквата искаме да запалим нашата свеща, искаме да оставим нашето дарение. В къщи искаме да им разкажем за свеща, искаме да разкажем за дарението, искаме да разкажем за молитвата. Занесли сме църковно календарче или осветен хляб. Нещо, нали така? Помислете си, не е ли така в екипа ви, не е ли така в света? Сега, защо разказвам всичко това? Не забравяйте, че хората, на които искате да разкажете, най-вероятно са заети. Може да са подозрителни, може да са опарени. Пазете се, защото когато носите добро в света, не е задължително света да ви очаква с отворени обятия, нали? Внимавайте. Дори с Моисей, дори с всички пророци и с Исус, нещата не са протекли гладко, нали? Помислете си, когато намерите нещо фантастично, когато намерите оазиса, когато откриете новата земя, когато откриете Америка, може би не всички с нетърпение ще ви очакват. Когато давате препоръки, когато давате най-добрите съвети в света, може би не всички ще са хиперекзалтирани да ги приложат.
Внимавайте, защото можете много да се потиснете и могат да станат много лоши неща от този опит да съберете двата свята. Това е. С това приключвам. Бъдете добронамерени, бъдете щедри към другите, бъдете много търпеливи, връщайте се към основното, към голямата картина, не се заяждайте на дребно, защото ще изгубите смисъл, ще поудеете и ще оглупеете. Ще ви се почупи всичко, което смятате за нужно и така си околните не забравяйте. Понеделник имахме единица, осмица, двойка и седмица. Този месец работим с седмицата, добрите и лошите смисли. Иллюзорното и реалното, разликата между тях. Вторника имахме двойка, две деветки, срядата тройка, единица и петица, четвъртъка, четворка, двойка и тройка. Защо ви интересуват тези числа? Числата, с които сте родени, са ваши убежища. Това са вашите капсули, вие може да ги ползвате. Това са вашите трезори. Така че ползвайте ги, търсете числата в седмицата, научете нещо за себе си, нещо за света, ползвайте си силните страни. Ползвайте си активите, седмицата е и това, активи. Петъка, петица, тройка и шестица, съботата 6, 4 и 8 и разбира се неделята, това е днес, 7, 5, 1 и 4. И така, със силата на древната философия и модернизираната древна философия, със силата на откровението, понякога разбира се такива безсмислени умозаключения, ние продължаваме напред. Намерете начин, разбира се, да се екзалтирате, да намерите нещо още по-добро. Минете на горна октава, намерете нещо, което не сте знали за света, намерете още една причина. Чак, ушите ми писнаха, чуйте. Ах, че яко. Супер, да, намерете нова октава, намерете нова екзалтация, намерете ново ниво на благодарност, намерете нова причина да благодарите на битието. Благодарете за това, че сте живи, намерете още причини да се радвате. Заредете следващите дни, изпълнете се с очакване за следващите месеци, години, намерете си нещо, по което да се подпалите истински, автентично, не в преследване на някого и нещо, а ето така, просто разобословено. Намерете нещо в деня, в битието, в небитието, което наистина да ви доведе до пробив и до кулминация. Това е. До скоро. Щастлив 7 април, това е много важна за мен дата. Преминавайки от другата страна, не забравяйте, че може би ще се върнете. С какво ще се върнете?